Ще ви покажа, ако някой ви се причи преправи се на боксер, на тарикат, ще ви покажа как да го биете, как да го, да кажем, се разкарвате в улицата на град или на село, някой да идете да се направи на боксер, ще ви покажа това, как да го биете, как да го да пада набързо. Пред мен има боксова круша. На боксова круша ще ви покажа как да го биете. Първо да слагам боксовите ръце. И сега правите на боксер, удря ви. Така. Ще го направите. Фърля ви му рук. Правите ляв, връща, удря ви. Десен, пак се връща. Правите ляв, десен. Да кажем. Ляв, десен. Малко го правите на стомаха. Силен юмрук. Крош му правите. Не, така не прави. После, тука, между гърдите, един пак силен юмрук. Така. После прави, нали вече, после тука един рук, после тук един рук, това вече почна да правите здраво удар на лицето. Така. Му прави точно не падане. Правите му апаргат. Тука. И пада. Може и така. Може да го правите тука, лицето и тука. Е как така? Ляв, десен, стомах, от гърдите.
лицето. Апаргат. И пада. Абонирайте за канала в YouTube, Instagram, TikTok. И почнах на... Дето казва се Хикс. И там имам 3 канала, имам само боксови обучения. В YouTube имам канал, абонирайте се, лайк, коментари фърляйте. На други, да кажем, какво да правиме в бокса, как да се пазиме от, да кажем, от по-пълните хора и от слабите, като биме силни юмруци. Това ще ви кажа. Както кажа, абонирайте се в YouTube канала ми. Кем